Джеймс Бонд се завръща в зала България. На 24 октомври Софийската филхармония ще представи култовата музика от поредицата за Агент 007. На сцената заедно с диригента Цанислав Петков ще излязат Рут Колева, Милица Гладнишка, Криста, Боби Косатката, Ягода Тренева и Живко Станев. За филмовите фенове, за почитателите на хубавата музика, Джеймс Бонд Live in Concert. Билети на касата на Зала България и в Ивентим.